Единайсет. Единайсет. Месеците. Месеците. Януари. Януари. Февруари. Февруари. Март. Март. Април. Април. Май. Май. Юни. Юни. Това са 6 месеца. Това са 6 месеца. Януари. Февруари, март, януари, февруари, март, април, май и юни. Април, май и юни. Юли, юли. Август, август. Септември, септември. Октомври, октомври. Ноември, ноември. Декември, декември. Това са 6 месеца. Това са 6 месеца. Юли, август, септември. Юли, август, септември. Октомври, ноември и декември. Октомври, ноември и декември.